Не купувайте сметана от магазина. Индустриалната сметана съдържа много консерванти, отцветители, мазнини и захари. Сметаната е животински продукт и много хора имат непоносимост към лактоза. Етата и лактозата не влияят добре на здравето и водят до подуване на корема, алергия, газове, болки и дискомфорт. За да си спестите всичко това, ви предлагам един много лесен здравословен заместител. Трябва ви една чаша сурово кашу, сложете кашуто в подходящ съд, залейте догоре с вода и оставете за една нощ. Отседете кашуто и го сложете в блендър. Добавете четвърт чаша вода и половин чаша мляко. Блендирайте и постепенно добавете останалата част от млякото, докато получите желаната гладкост и консистенция. Оставете сметаната да стегне в хладилника за 2-3 часа и се насладете, като я добавяте към супи, салати, спагети или каквото си пожелаете. Ако ви е било полезно това видео, споделете и запазете тази рецепта.